Снимам? Добре. Аз смятам. Да. Знам надолу как си. Аз с ръкавиците си трабари въже? Трабари въже? Въже ще това, айде следващото. Ръката надолу. Там се вместе зад червените. Че те сега ще почва да се скупчат тук с ръката. Браво, Ники! Той на ръце го изкачи, цялото в ръце. Изро, цяло на ръце го качи. А сега на къде си? На ръцете ми 10 пъти по-лесно. Сега това май каже, се връща надолу по ръката. Не баш. Маги мина ли? Не, тя чака и тя за стълбата. Давай, Митко! По едно стъпало, не по две. Ползвай, Мира, че кое качи? Стълбата. Да, защото се клатят. Ама има хора, някои им ги държат. Да, не може да задържим нечасово. Браво, Митко! Браво! Давай, Ваньо! Където е Иро? Да, слънчка е доста гадна. Ники, ти ще го минеш, ще обичи въжето. Браво! Айде, Ваня, още едно стъпало. Там си, давай, удрай. Браво! На стълбата. Браво, Ваня! Браво! Това беше батчета. Ами гадно, че те мести, ама пак имам бюджета по-гадно. Тя малко нещо колко ще става да направи. Лимона, не разбрах. Да, съм те се събира. Да, тя се мети дълата, но въжета е по-трудно. А сега на къде сме? Надолу ли? Да, е оттук май.
Митко, това правиш всеки уикенд, какво искате? Да, не като банката, ама Сега ще се наложи. алкохол, бешуми, Да? курякта и курякта само. Бавно и полека да не пада никой. Да, не пайте, че си това не е толкова дълбоко дете него. Аз съм го забил много, бе. Айде, легионери, в реката! Айде! Мъди! Викай ти, не мога стати сам. О, дай пуска, брат. Айде, къде стана Стойчев, бе? И Маги. Айде, знаете какво е приятно на краката? Препоръчвам да си измите лицето с пере. Ама си измияте и слънцезащитния крем. Браво, Ванка! Твоето изглеждаше най-атрактивно. За жалост не те снимах. Не май, трябва да не се преди, иначе да. И мене. Ние за той следко ява, по-леко. Оп! Чакайте. Пресяках пътя на Ванката. Топа. Давай, Митко. В момента ми е между много по-приятно на краката, тем ми е по-хладно. Топа. Или копаш, или в кълта. Само гледай да не шляпате много, че ще еба майката. Е, тук се разкаля положението. Знам те аз тебе, купания. Предупреждавах, ще го правиш пак да се дръпна. Еде, Мира, влизай, бе. Стига ме пичове вече, трябва да искам вече мокри. Вече са намокрени. Ние сме подстрекатели, не искаме само ние да сме водата. Това е ясно. Поне тук е много приятно. Ако нося килката тук, колко комари има. Като има някакви... Внимавайте. Тук няма начин, трябва да минете долу. Който тарикати така става. Як си забрал обувките, бе? Давай, Митко, ти си първи. Така. Така мога да скочиш много. Маслав, ти имаш Хоп! Не можа. Снимах на правилното място, значи. Давайте. Не мога да се прехвърлят. Малко съм дебел, а? Извинявай. Пръкна вода, няма страна. Ей, това! Мога се помогна по-високо от тази. Да. Да, ще знам, че но е ниски. Само внимай да не са ритмите, като се прехвърляте. Не, така ще объркне, ще се бориш така. Ваня, дръж. Била, бе. Айде, Метко! Туп! Дай му още една снимала да се Трябва отдолу да подпре. малко сигурно изглежда смешно. Не знам. Давай, Мира! Хитреш. Маги, ето го, чиita е тука. Чакай, изключи много. Да, благодаря. Така никой не е бил. О, есе. Ваня, като свърша тук дръж, се качи. Ей, сега не сглата надолу, Маги. Оп. Давай. Бързо. Ваня, снимай.
Браво, бе, гущер! Ако нещо достатъчно дълго го псуваш, винаги става. Сега тук нагоре ли? Ваня, хвърли го нагоре! Сигурен си? Това си изкри. Ама трябва горе да направи спирка. Точно така! Е, тия будат ми, не те от тука. Пази си там да ги хвана. Да, трябва съм там, нали? Скажи ги хващаш. Слизане спокойно. Дай напред. О, аз слизам, айде. Опа, пази се! Ей, дръж! Има тръх. Освободили. Ай, Ванка! Мира, къде са? Де знам? Сигурно ще катери. Мира е там. А, и кикани? Его, Иро. Да, Айде, скачай, това е да си връщам ти. Айде, маги. Ще може да се качиш? Да, тук сме. Айде, Ники, типира от тази, така ще пази от тази страна. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Чакай да скочим. По-полека е роглата. Откъде е пътеката после? По водата пак. Тама, сега ще измием обувките, хайде.